без работещи светофари в района на ГУМ и Наковия мост в Дупница. Кражба на пари разследва служителите на полицията в Дупница. Безплатни прегледи за рак на градата ще се проведат в Дупница в началото на следващата седмица. На 6 март добър вечер. Вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Без работещи светофари в района на Наковия мост. Почти месец липсва и знака, забраняващ навлизането в улицата към основно училище Влоги Георгиев. Преди около месец знака, указващ забрана за навлизане в улицата към основно училище Влоги Георгиев Дупница, беше повален. Няколко дни по-късно изчезни самия знак. Така близо месец шофьорите нямат забрана да навлизат в улицата, която минава покрай училището, тъй като няма знак, който да го забранява. Мястото е изключително натоварено, когато децата отиват на училище и след това, когато си тръгват. Спадането на снега преди няколко дни спря да работи и светофара на Наковия мост. От община Дупница обясниха, че заради токови удари, част от електрониката на светофарните уредби в района на ГУМ и развесена върба са изгорели. Очаква се доставка на нови платки, които да бъдат монтирани. От администрацията допълват, че е входирано писмо до районното полицейско управление в Дупница от кмета на общината за осигуряване на униформени служители, които да регулират движението на двете места предвид безопасността на пешеходците и най-вече на учениците, които посещават основно училище Влоги Георгиев. Водачите също трябва да бъдат внимателни да шофират с повишено внимание, за да не се стига до инциденти. Прах и пясък след снега в Дупница. Почистването и прибирането на пясъка ще става на ръка от служителите по чистотата. Най-вероятно пролетното почистване в града ще започне следващия месец. Стопилият се сняг в Дупница остави прах и мръсотия по улиците и пешеходните зони в града. След опенето на снега, частиците по улиците се разнасят от автомобилите и особено в пиковите часове, когато трафика е най-интензивен, най-натоварените участъци са обвити в мъгла от пясък, който се вдига във въздуха от движението на автомобили. Дупничани обаче ще трябва да изчака до април, когато се очаква да започне пролетното почистване на града, организирано от общината. До тогава почистването и прибирането на пясъка ще става на ръка от служителите по чистотата, чийто брой е около 30 човека и които трябва да изчистят главните улици и тротуарите не само в централната градска част. Ръчното метене обаче води до още по-голяма запрашеност, особено за пешеходците. Пролетното почистване в Дупница традиционно стартира през пролета. Така ще бъде и през тази година, тъй като месец март е характерен с резки промени на времето и с очаквания за нови валежи. Комисия от община Дупница прави оглед на коритата на реките на територията на цялата община. От направената проверка до този момент няма установени критични участъци. Проверката на речните корита в община Дупница се прави по искане на басейнова дирекция. Комисия от общината вече прави оглед за проводимостта на коритата на реките. Обръща се специално внимание около мостовите съоръжения, както и местата, където има реална опасност от преливане. Комисията все още не е приключила работа, но от направения до момента оглед не са установени критични участъци и работата продължава. С оглед на предстоящото затопляне на времето и очакваното снеготопене, реките са под наблюдение. След приключване на проверката ще стане ясно къде и какви мерки ще трябва да бъдат предприети. Преди да започнат ремонтните дейности в ЖК Бистрица, от общинската администрация организират среща с домоуправителите в най-големия жилищен квартал. Разяснителната среща е утре от 11 часа. Община Дупница организира среща с домоуправителите от ЖК Бистрица в заседателната зала на административната сграда. Срещата е в сряда, 7 март в 11 часа, а темата е стартиращите дейности по цялостната рехабилитация на най-големия жилищен квартал, където ще бъде подменена подземната и надземната инфраструктура. Ремонтните дейности са свързани с организацията на движението в следващите няколко месеца. На срещата ще бъдат разяснени етапите, на които ще се работи, възможните проблеми, които ще съпътстват живущите по отношение на ВК инфраструктурата, канализацията, както и движението на моторните превозни средства. Заради срещата с домоуправителите, затварянето на улица Патриарх Евтимий в участъка от улица Остроган до входа над стадиона се отлага за 9 март. Движението на моторни превозни средства за село Бистрица ще се извършва по улица Жива вода през жилищния комплекс. Ще бъдат поставени обозначителни табели за обходния маршрут. Участъкът ще бъде затворен за няколко дни, като с цел по-бързото възстановяване на движението ще се работи в събота и неделя. И към другите теми в емисията. Кражба на пари разследват служителите на полицията в Дупница. Образуваното досъдебно производство е срещу неизвестен извършител. Крадците са действали в момент, когато жилището е било празно.
Неизвестни на полицията са проникнали в апартамент в Дупница, от който откраднали сума в размер на 220 евро. Крадците действали в момент, в който жилището е останало празно и не е имало хора. Действали са своевременно, като при направения оглед, освен откраднатата валута, не са установени други липси на дрехи, вещи и техника. След постъпилия сигнал в полицията, разследващи полицаи са направили оглед на място за оставени следи и отпечатъци, които биха помогнали за разкриването на извършителите. Образуваната преписка е срещу неизвестен извършител. В хода на разследването се проверява криминалния контингент в Дупница и региона. Предполага се, че криминалното деяние е дело на гастролираща група, специализирала се в извършването на домови кражби. При такива кражби обект на посегателства са само пари и накити, тъй като така по-трудно могат да бъдат проследени, а извършителите разкрити и задържани. Пиян шофьор предизвика пътно-транспортно происшествие в Бобовдолското Бабино. При направената проба за алкохол апаратът отчел близо 2 промила. Срещу водача е образувано досъдебно производство в полицията в Бобовдол. 54-годишен шофьор с близо 2 промила алкохол е катастрофирал с управлявания от него лек автомобил Рено, съобщават от прес-центъра на полицията в Кюстендил. Инцидентът станал в село Бабино, община Бобовдол. Водачът на превозното средство загубил контрол и излетял от пътя. На място служителите на полицията установили, че причината за катастрофата е употреба на алкохол. Шофьорът, който като по чудо останал невредим, бил във видимо нетрезво състояние. Когато пътните полицаи го подложили на проверка за употреба на алкохол, дрегерът отчел 1,91 промила. При транспортния инцидент са нанесени единствено материални щети, като срещу пияния шофьор е образувано досъдебно производство в полицията в Бобовдол. Наказанието, което го застрашава, е от 1 до 3 години лишаване от свобода, както и парична глоба от 200 до 1000 лева. 25 нарушения са установили пътните полицаи сред водачи на товарни автомобили и автобуси. Засиления контрол се проведе в рамките на полицейската операция по линия на Тиспол. За времето от 24 февруари до 4 март бе организирана и проведена специализирана полицейска операция по линия на Европейската мрежа на службите на пътна полиция Тиспол. Засиления контрол бе съсредоточен върху водачи на товарни автомобили и автобуси. По пътищата на Кюстендилска област униформените са проверили 276 товарни автомобила и 77 автобуса. Пътните полицаи са установили 25 нарушения, за които водачите са санкционирани. Едно от нарушенията е управление след употреба на алкохол, един е шофирал с превишена скорост, 3 са регистрираните случаи на техническа неизправност на моторните превозни средства. 7 са санкционираните водачи за неизрядни документи, 2 шофьори са глобени за неползването на обезопасителни колани. По време на проверките полицаите следяха още за нелегални мигранти, притежание и пренос на наркотични и упойващи вещества и транспортирането на крадени стоки. По време на проверките служителите на пътна полиция проверяваха още и за валидна застраховка гражданска отговорност, както и за актуални винетни стикери по републиканските пътища. И още в емисията. Безплатни прегледи за рак на гърдата ще се проведат в Дупница в началото на следващата седмица. Записването тече от днес до 8 март, а инициативата е на Фондация 1 от 8. Фондацията на известната водеща Нана Гладуиш, една от 8, ще извърши безплатни профилактични прегледи за рак на гърдата на 130 жени в Дупница. Благотворителната инициатива ще се проведе на 12 и 13 март. За целта от община Дупница предоставят базата на новоизградения център, който се намира в ЖК Дупница на пазара, за да бъдат осигурени необходимите условия за персонала и жените, които ще бъдат прегледани. Един от най-известните специалисти в България, доктор Младенов, ще извършва прегледите на жените, които трябва да са на възраст между 20 и 65 години, да не са били диагностицирани с рак на гърдата и да не са бременни. Записването за безплатните профилактични прегледи става до 8 март, във времето от 10 до 16 часа на телефон 0888 811 323, до запълване на броя и свободните часове. Продължаваме с информация за предстоящо събитие в Дупница. Община Дупница организира поетичен рецитал на дами поетеси от Дупница по случай 8 март. Участие ще вземат поетесите Василка Сумева, Димитрина Арабаджиева и Вияна Денчева, Мариана Александрова и още две талантливи дами от града. Рецитала ще бъде под музикалния съпровод на пианистката Яна Чинова. Участие ще взема деца от школата по пиано с ръководител Яна Чинова и вокален състав Артпоп с ръководител Таня Камбурова. Поетичният рецитал започва в 17.30 часа на 8 март в изложбена зала Околийска къща. А сега останете с прогнозата за времето за следващите няколко дни.
В сряда през деня облачността ще се разкъса. След обяд от запад отново ще се заоблачи и на отделни места ще има слаби валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от запад и югозапад. Минималните температури ще са между 0 и 5 градуса, а максималните между 14 и 19 градуса. В четвъртък ще преобладава облачно време, на повече места ще превали дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от северозапад. В петък облачността ще се разкъса и ще намалее до слънчево време. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-югозапад. Минималните температури ще са между минус 1 и 4 градуса, а максималните между 11 и 16 градуса. В събота ще има променлива облачност, но почти без валежи. Ще духа слаб вятър от югозапад. Максималните температури ще се повишат и ще достига до 20-22 градуса. Вие бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Новините можете да следите и в интернет на адрес tvzapad.cw.bg. Спокойна вечер!